Здравейте, уважаеми зрители! Започваме! Днешното издание на Балкан Фолк е на старт и в пълна готовност да създаде у вас истинска палитра от емоционални преживявания. Трябва още тук да ви предупредя, че и в това издание на предаването ще бъде и весело, и тъжно, според посланията на музикалните изпълнения. Знаете, че всяка песен има свой свят, в който слушателят заживява, при това не само в рамките на времетраенето на самата песен. Истинската музикална творба, била тя танцова или пък песенна, вълнува доста дълго след финалните си акорди. Смело мога да твърдя, че такива са всички народни произведения, успешно преминали пътя на времето и достигнали до нас. На нашето поколение се пада и дълга да съхраним занапред тези песни и танци. И ние точно това правим. Ако вече любопитствате да разберете какво точно ще включва днешното издание на Балкан Фолк, вижте сега. Началото на днешното издание на Балкан Фолк ще поставят с изпълненията си представителите на танцова формация Стар Мерак, град Сандански. След тях ще преминем към песенния фолклор от Кюстендилския край. Очаквайте песните на женска фолклорна група Здравец, село Горна Гръшица, община Кюстендил. Днес в Балкан Фолк участие ще имат и господата от ансамбъл за народни песни и танци от граждански гласове, село Лебница, община Сандански. Във втората част на днешната ни среща ще преминем през пълния регламент на рубриката «Песен на месеца». Днес Балкан Фолк ще започне с автентични хора в изпълнение на танцова формация Стар Мерак от Сандански. Съставът е с ръководител Вяра Дончева. Преди да видим изпълненията, бих искала да подчертая, че танцьорите от Сандански са носители на специалната награда на основния медиен партньор на музикални празници Еврофолк. Това е Еврофолк ТВ. От участието си в българския национален шампионат по фолклор Еврофолк 2019. И така, хайде на хорото! Thank you.
Ще ви помоля да се представите. Ние сме танцова формация Стар Мерак от Сандански и представяме Пиринския регион. Какво ви води днес тук? Ами днес ни води фестивалът, на който имаме възможност да покажем това, което можем да правим, хората от нашия край. Стари хора, които са запазени в оригиналния им вид и ние точно това правим, показваме ги по най-добрия начин. Кои хора изпълнихте? Урмали, Копачка и Гайда Васи. Имат ли интересна история тези хора, наименуванията им? Ами, наименуванията е много трудно да се каже точно откъде идват, защото те са много стари. Двете хора са от Егейска Македония, а едното хора от Вардарска Македония. Това са стари хора, такива каквито ги играят в момента и в Северна Гърция. Ние ги запазваме в нашия край, в Македония също. А костюмите? Костюмите са ни оригинални, пак от Пиринския край. Какви други участия има от този състав? Кога е създаден? Малко повече от историята? Около 8 години съществува под тази форма. Ходиме всяка година на по няколко фестивала и така, представяме се в този вид. Участвахте в Балканския шампионат по фолклор, нали така? Да, участвахме и където и да участваме, правим впечатление, оставаме някаква следа. Така и тук. Благодаря ви за това участие. Пожелавам ви успешно класиране и когато имате възможност, заповядайте отново. След срещата ни с представителите на Сандански, сега следва да продължим напред с изпълнение на женска фолклорна група Здравец от село Горна Гръшчица, община Кюстендил. Художествен ръководител на формацията е Анита Василева. Група Здравец е сред лауреатите на Балканския шампионат по фолклор, провеждан ежегодно в град Хисаря.
След представянето на женска фолклорна група Здравец на сцената на Балканския шампионат по фолклор, сега е време да продължим напред с изявата на следващите ни участници за днес. Представям ви господата от ансамбъла за народни песни и танци Огражденски гласове. Съставът е от село Лебница, което се намира в община Сандански. Нека да чуем как звучи песенния фолклор и от този край на България. За да се янеле, за да се дошо, за да се темна магла, за да се темна магла. Не Кика ми отнесе, кика
ми отнесе китка за огла. ...24-ти Старопланински събор Балканфолк, 11-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 14 до 18 май 2020 година в историческата и духовна столица на България Велико Търново творческа изява ще имат хиляди певци, танцьори и музиканти от всички жанрове на българското фолклорно изкуство. Едновременно с събора и шампионата ще се състои и петото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да продължим традицията, родена от опита на предците и в името на младостта. Единни стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство. Заедно в каузата за мир и приятелство на Балканите. Девети балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. 4-8 юни 2020 година. Хисаря. Градът на императорите, вълшебните избори и живите легенди. Организатори – Еврофолк Академи, Община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов, под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! Дванайстото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 6 юли 2020 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-красивите български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката и телевизионните зрители. Заповядайте и станете последователи на идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Вече сме в рубриката Класация песен на месеца и предстои да изпълним пълния й регламент. Следва да ви припомня четирите песни от класацията за месец март 2020 година. След това да ви представя резултатите от зрителското гласуване и, разбира се, победителя за третия месец на годината. Ще изтеглим жребия и накрая ще ви запозная с новите 4 предложения за четвъртия месец на 2020 година. Сега първото, с което ще започна, е припомняне на 4-те песни, участвали в борбата за вашите гласове през миналия месец. През март 2020 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните. Като първо предложение слушахме «Зарекох се, мамо, заклех» в изпълнение на мъжката група при фолклорен ансамбъл «Горнополска песен» в село Овчарци, община Сапарева баня. Претендент под номер 2 в същата класация и през същия месец беше и Диляна Манева от град Садово. Песента в нейно изпълнение е с заглавие «Сред село дошло младо търговче». Продължаваме с припомненето на третото предложение за месец март 2020 – «Ела Моме» – песен от репертуара на хор «Хармония» село Кралев дол, община Перник. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията «Песен на месец март» – «Мома е мома родила». Видеоклипът е от първи албум на ансамбъл «Змейчани» село Змейца, община Доспат. Така изглеждаше класацията през месец март. Сега дойде моментът, в който да съобщя резултата. Според броя на гласувалите, победител за месец март 2020 година е «Зарекох се, мамо, заклех» в изпълнение на мъжката група при фолклорен ансамбъл «Горнополска песен» село Овчарци, община Сапарева баня. Честито на състава от Овчарци на всички, които гласуваха за него. Нека да чуем песента още веднъж. Музиката
Приятели, стигнахме и до момента, в който ще разберем при кого ще отидат музикалните ни награди. Шанс да ги спечелят имат тези зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. И така започвам да разбърквам талоните. На първия от тях е изписано името на Щерю Севдалинов от село Глогово, община Тетевен. Честито казваме на господина от Тетевенско. Сега е време да разберем кой ще спечели втората ни награда. И така, тя е за Станимир Калоянов от Чепеларе. Станимир Калоянов от Чепеларе печели втората награда. Остана само още една. Тя е за Миролюба Петева от град Пирдоп. Честито казваме и на Миролюба Петева от град Пирдоп. А сега е време да ви представя и песента, която влиза като първо предложение в класацията ни през месец април. Сред село дошло младо търговче, се казва тази песен, а изпълнението е на Деляна Манева от град Садово. Второто предложение за втори месец в нашата класация е песента «Мома е мома родила». Пее ансамбъл Змейчани към сдружение фолклорна формация Змейчани, село Змейца, община Доспат. Yeah.
Третото предложение в нашата класация и първо ново е песента «Чие е това момиче?» изпълнява Клаудия Красимирова Тодорова. Тя пее към Народно читалище Асен Златаров 1939, село Кашин, община Плевен. Успех на изпълнителката! Дойде момента да ви представя и четвъртото предложение през месец април. Хем речи, мом неле, така се казва песента, която ще слушаме в изпълнение на фолклорна група Върбински извори от село Върбина, община Матан. Чем речи, мом не лезет?
Приятели, стигнахме и до момента, в който ще си кажем довиждане. Но преди това ще ви припомня, че на телефон 062-62-34-64 очакваме вашите гласове. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк, кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.